от татко защитени. Обичат ни двама, с обич най-голяма, а покаже ли се баба, голям купон се стяга, а дядо отдалече рече, къде е моето боболече? В нашата къща мир цари и цялото семейство от сърце благодари. Имам тати, имам мама, аз съм тяхна голяма радост. Имам къща, имам стая братя, с което играя. Сутрин лядо ме води с цървка, мамо, тато, обичам вашата нервка. Аз съм на татко, пилен се сладко. Денен го слушкам, нощем го гушкам. Той ми купува нови обувки, пък аз му давам сладки целувки. Нямам братчета, сестрички и цялата къща, мама, татко, баба, леля, всички мене само прегръщат. Как не падне от комина едно бебе сладко и я да се почина, като стана бабка. Обичам моята баба, защото е добра, защото прави вкусна и сочна баклава. Обичам я, когато ме води да играя и дава ми парченце допълнително от пая. Обичам я, защото е с характер мил и лек. От мен тя ще направи един добър човек.
щастие и го гледа най-грижливо и давам го шоколадче да е жив, да е здрав. Не знае друга радост по-голяма, не знае друго щастие по-сладко да ме преспива най-добрата мама, да ме събужда най-добрият татко, с най-добрата мама, с най-добрият татко, да ни е светъл щастието сладко.